чак да ни повярва човек, че Маги започна да снима видео. Тоест, вече... Уф, как ти да е? Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли в моят канал за тези, които не са ме забравили, защото отсъствах доста време, за което съжалявам. Но вече съм тук, затова здравейте! И за тези, които не ме познават, аз съм Маги! Абонирайте се! Така, откъде да започна? Трябва да се зареда AirPods-ките. Оттам ще започна. Трябва да си зареда AirPods-ките. Нямаме много батерия, защото днес снимахме идеи за снимки. Колеги, снимам! Снимахме идеи за снимки в града, навън, където иде, но не и вкъщи. И се надявам да ви хареса това видео, защото има много храна, много локации, много готини снимки. Инстаграмът ми ще се напълни в скоро време. Да, да не забравяйте да се абонирате за каналът ми, ако ви е интересно какво правя. Заповядайте. Това е моят инстаграм, също можете да го последвате, защото понякога се появявам и там. Очудващо, но се появявам и там. Просто. Първата локация беше едно кафене в... В центъра на Пловдив. Просто едно кафененце в центъра на Пловдив, което беше наистина много готино оформено и решихме, че ще отидем там. Получиха много готини снимки и сторита също така. Вижте кадрите и след това вижте снимките, които успяхме да направим. На която решихме, че ще отидем, беше античният театър, защото колкото и да не ми се вярва, аз съм от Пловдив, живея в Пловдив от 15 години, но нито един път не съм отишла да се снимам вътре в античния театър. Ходила съм на концерти, ходила съм на балети, на опери, не знам си какво, но не съм влизала там през деня, за да просто се снимам. Защото си мислих, че по принцип не може, но то се оказа, че просто има вход и ти си влизаш и се снимаш колкото си искаш. За да съвместя това, че не съм влизала никога и че правим идеи за снимки, реших, че ще си напълня галерията само с снимки от античния театър, но се получиха наистина много-много хубави снимки.
ще дигнем рамена. Това е блуза мултифункционална, просто е така, дърпаш ръкавите и тя, както е била така, може да стане просто блуза и си мултифункционален, седно си две различни блузи. Аз говоря на хората, не на теб. Не чуш, че още ще мине, знаете ли къде отиде? На едно красиво място. Театър, разбрахме, че сме много-много гладни и решихме, че ще отидем в Макдоналдс, което не е, може би, очудващо за повечето ми аудитория, защото те знаят, че аз съм прасе и обичам Макдоналдс и всичко свързано с храна. Затова решихме, че ще посетим Макдоналдс и ще си направим снимки там. Снимките са просто аз. Докато на другите снимки, може би, се опитах да влезна в някакъв образ, тези снимки са просто маги. Просто маги. Маги, маги, маги. Това е. Да. Маги в собствения си хабитат. На. Последната снимка, която направихме, тя отново беше в Макдоналдс, но я водя горе-долу като просто снимка на бял фон. Това е абсолютно случайна снимка, която се получи просто защото бях застанала и снимах с камерата и той ме снима и стана много готина. Наядох се много здраво. Дайте на слънчето да дойде. Наядох се. У, Джиджи! Да, виж. Взимай телефона. Ще закри. Ще това са лъци. Добре, ама реакцията пак. Махни една камера, за кой не е махна? И Мишото се гледа в нея. Това бяха локациите, които посетихме. Общо взето беше много забавно, беше много готино. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да поставите палците нагоре, да се абонирате за каналът ми, да последвате инстаграмът ми. И ще се видим скоро. Също така искам да ви кажа, че вече имам и TikTok, който също можете да последвате. Ето го тук, инстаграмът и TikTokът ми. Можете да го последвате, защото сега започвам да снимам TikTok. Чао!